Здравейте, приятели! Третия клип сме на GTA 4. И в този клип... Този клип ще изпълняваме мисия отново на Влад. Ако освен сега някой не звъни по телефона. Така. Обаче мисля на Влад май нямаме. Да, имам само мисля на Роман. Така. Но тя е много далече. И зато ще напишем ето този код. Така. Абе, аз набега, бе. Баката пак дете. Просто. Ето ни е нашата кола. Ара. По-бързо, че има задръстване. Така. Качваме се в колицата си. И палим газ. Палим газ, палим газ. Що тук? Така. В най-скоро време ще си закупя GTA 5, но тук е ловката, че ще бъде за компютър, а не за... Извинете ме, тук е ловката, че играта ще бъде... Тук е ловката, че играта ще бъде за моят PlayStation 4. И ако някой знае как да направим така, че да снимам от PlayStation 4, запомнете, защото да не ми кажете някоя програма за Xbox, примерно, PlayStation. Да, и... за да мога да качам клиповете на GTA 5. Така, добре ми върви играта. 30 няколко. Това е добре, окей. Така, лодинг. Зарежда ми този път бързо. One pick, Little Jack. Якоб. Ако обаче ще отида с моята кола. Така. Добре, от тук ще минем. Абе, не бе, няма да минавам от тук аз. Там гледай колес направим, аз ще минавам от най-дългия път. Няма така, добре. Ами аре, като ще бягай, ма. Урво. Тей. Където и си. Тъй, айде. Ма на външен вид за GTA 4 колата е готина. Не, сега... Мали... Столът ми падна. И сега ще трябва да се върнем. Няре, бягай, бе. Сега ще идва да ме маха от колата. Ега ти, добре. Те ма изкефи. Но защо ни пуши така колата? Та добре.
Добре, без да гледам. Тъма как без да гледам ми се враснах. Тъй, майко, ко стана 2 фрейма? Абе, джипката да се маха. Първо да минават леките коли. Тъй. Мале. Тук май някъде в първия епизод стана смешно. Който и бе, всякак ще изляза, бе. Браво. Мизгалката сме се за кола. Нещо ще отида пешачка. А това парка ли, бе? Сега ако трябва то за гоня. Кой искаш? Мале! Тосли, бе. Ако трябва да те направя на тебе, бе. Застрелям, бе. Абе, мама ти, бе. Аре, бе! Така. Тъй, само си... Охо, стола ми се щупи, дами и господа! Аре, бе! Аре, мама ти гейба в клавиатурата, бе! Гонарма съм донен. Педал. Мах се. Няма да сложим пистолетчето, може някой да дойде пък. На полицейска кола беше до нас. Трябва да минем от тук. Бягай! Къде е ти, подявайте? То на края на града. Тъй. И нещо. Ага. Няма да му пръскам черепа. Към. Чай ще го бутна с ръка. Да, и това не е първия. Как? Така, ла. Ела. О, не.
Опа. Дали ще успеем да оцелеем? Май не, да. Няма да оцелим. Бързо, бързо, бързо. Аре, отдърни го, бе! Така, убихме го. Момче. Я ми се бегай. Мале, то направо го размазахме. Обаче, на нас ето ни остана много малко кръв. Беги. Ела да видиш какво ще направя с бухалката. Ала бе, говно мръсно. Пуе. Кое? Правиш ли му се, бе? Пуе. Нято бе. Ой, говно мръсно. Бе, я мама ти, бе. Тъй, добре, взехме малко парички. Тъй, събрахме $202. Не бе, защо винаги така бъгва точно когато нагони полиция, бе? Тъй. Тъй, дали ще успеем да избягаме?
Трябва да сме много бързи с това миниванче. Още малко. Не. Няма да успеем. Добре. Не бе! Добре. Загубихме ги. По някакъв невероятен начин ги загубихме. И така, приятели, това мисля да е за този клип. Слушайте коментарите, абонирайте се и до скоро!